През последните седмици в медиите зачастиха опитите за умишлено дискредитиране на Българ Табак чрез използване на моето име за отправяне на неистински вношения, свързани с дейността на компанията. Целта на подобни действия е името на Българ Табак да бъде тенденциозно замесено в политически интриги от моите опоненти, което аз категорично не мога да допусна. Не мога да допусна също. Негативната кампания да засегне над 100 000 производители на тютюн, чието поминък зависи в голяма степен от дейността на Българ Табак. Имайки предвид това, заявявам, че излизам от акционерната собственост на Българ Табак, като дружеството акционер, чието мажоритарен собственик съм продава дяловото си участие. Българ Табак е от съществено значение, както за националната економика, така и за производителите на тютюн в страната, поради което компанията трябва да бъде защитена от всякакъв род посегателства и недобронамерени действия.